Както знаете, аз съм Веси от Хоротропци, Лос-Анджелес. Днес гост ни е един специален човек, който ще ни разкаже някои неща, които много хора може би биха харесали. Гостът тази вечер отново ми е от Плевен. Както знаете, това е моят роден град. Той живее в Сан-Диего в момента. Казва се Емил. Здравей, Емо, ще си говорим на ти. Да, въпреки, че не се познаваме много отдавна, не сме се познавали в Плевен. Запознахме се в Сан-Диего. Искам малко да запознаем с публиката, с тебе. Да кажем, всички разбраха от мен, че си от Плевен. Кога дойде в Америка? Дойдох в Америка 98 септември в Чикаго. Да, най-студения град за мен. Най-студения, но също и най-български. Обаче, ние сме се събрали по друг повод. Да. Ти си преподаваш йога, да. Но заедно с йогата има нещо друго, за което искам да поговориме. И това е, свързана ли е според тебе йогата с нашата аура? Да, занимавам се с йога от 14 години. Практикувам корейска йога, в смисъл корейска. Беше кореец основателя, Body and Brain, Дан Йога, също виняса, аштанга и така нататък. Практикувам вода, имах йога студио в Чикаго. Тук сега първа ще се надявам да имам. Дай Боже. Да, дай Боже. Препоръчвам йогата, защото това практикувам, за мен, лично за мен ми промени живота. Не е задължително да ходиш на йога, за да си в баланс с себе си или да се чувстваш. Да, определено помага, защото това е 5-6 хиляди години система, която се основава точно на това да се раздвижи тялото, да се промени. Има ли възраст, от която е хубаво да започнеш йога? Или няма значение? Има, за съжаление, съвременните деца са под много стрес, напрежение, училище, с активити и така нататък, така че е много хубаво да се започне от ранна възраст и де-факто има доказателства вече с йогата, как децата са по-фокусирани, по-мислят за бъдещето. Инфакт има даже нашата йога, корейците в Сан Салватор, която е доста бедна и страна с конфликти и така нататък. Имаха в едно училище експеримент да включват йога и се оказа, че децата много добре го приемат, дигат си оценките, мислят за бъдеще, за студентство. Мисля, че президента го прави във всяко едно училище да има йога за децата. А ти как откри йогата за тебе? Как открих йогата за мене? Тя ли те намери или ти я намери? Може би тя ме намери съвсем случайно с едно момиче. Винаги има жена, винаги има жена, харесвах една жена и тръгнахме на йога и тя се отказа, но аз продължих, защото усетих по тялото ми, след йогата се чувствах много добре. Пропуснах да кажа, че аз тогава работих в Чикаго в магазин за вино. 14 години работих в магазин за вино. Научих много за вината, за храната, за всичко, но и мъкнах и много кашони, които се отрази на тялото ми. И йогата доста ми хареса, но в интерес на истината за мен лично се случиха невероятни лични преживявания, в смисъл много тежка операция. Преди това имах така наречен Death in a Life Experience. De facto умрях и се върнах. И беше... Това е било инцидент? Да, инцидент. Оказа се, че аз имах проблем голям. 16 см киста на черния дроб, която се оказа в последствие, че вътре има паразит, кучкатение, което е много... В България го има, но в Америка нищо не знаеха. Много тежка операция, 6 часа операция, махнаха ми жлъчката, черния дроб, 6 месеца възстановяване, но преди това беше на нова година, точно нова година и просто мен черния дроб ми е отказал и аз никога няма го забравя, както се гледах, видях себе си отгоре и това беше мимолетно и какво точно... смисъл? Някаква светлина? Как... Не, светлина, не, просто видях себе си отгоре. Все едно, че се наблюдаваш. Да. Следващото нещо, което видях, бях отвънка в Чикаго, студено, бях с едно момиче и там домакина беше на нова година парти, новогодишно парти.
И те ме гледаха доста странно, пиха как си, аз се чувствах малко такова, но горе-долу добре. Но аз гледам театър, сълзи, тук мейкап, всичко, той ме гледаше странно. Влязах вътре в стаята, всички ме гледаха, 50 човека имаше, доста странно. И тръгнахме тогава с това момиче, което аз съм срещнал, и тя от Плевен, между другото също. Вярвам, че е моя... Хубавите хора са от Плевен. Вярвам, че тя е моя ангел. Всеки човек има ангел. И нека да уточним и някакво малко подробно за публиката, защото в България ще ни гледат също хора и за тях те ще си кажат, нали, тения, това е нещо, нали, елементарно. Да, в България много доктори знаят за нея, но в Америка, поради това, че няма бездомни кучета, няма такова заболяване. В смисъл, никой не разбира, че ти имаш това нещо. 6 месеца, значи оказа се в магазина с вино, пак връзки. Намерихме доктор в Northwestern Hospital Чикаго, която е топ 10 болници в Америка. Първо те въобще не знаеха какво ще ми се случи, как ще стане, и опитаха да направят безкръвна операция, което някак сега да не показвам тук на хората, но 6 месеца те ме лекуваха и ми даваха хапчета, при положение, че въобще не знаеха, нали, какво имам, за какво. Накрая изпратиха кист в Германия и оттам им потвърдиха, че е конокок и кучешка темия. Отидох си в Плевен, има доктор, е жив и здрав, каза се Феникс Янев. И до ден днешен, даже сега ходих с майка ми, доста странно, след 20 години каза, че той има помни хиляди пациенти. И той влязах при него и той погледна и каза, това е кучката ни, залагам си името. 5 минути му отне да познае това, което в Америка 6 месеца не можеха, но... Да, може би наистина заради това, че в България е нещо, което те учат, нали, от докторите, а тук е наистина непознато нещо, което пък навежда мисълта, че понякога трябва докторите да учат и за заболявания, които са били в миналото, защото те могат да се появят. Че 4 сезона са полезни за нашето тяло. Да, просто защото сме българи, сме свикнали. В йога разбирането, че човешкото тяло се променя веднъж пролетта, лятото, есента и зимата, така че наистина е необходимо всичките сезони да се минат. Затова ми харесва Чикаго, че точно като между другото Чикаго и България са на една и съща географска ширина. Мен затова ми допадна, че имат същите 4 сезона. Получава се Windy City ефекта от езерото, което е малко по-различно, но аз съм зимно бебе, така че на мен пък зимата и студа ми харесва. Аз съм зимно бебе, но ти, както и аз, знаем в Плевен какъв кучи студ и много жега е. Да. И аз, идвайки тук, бях много щастлива, че няма да имам, нали, зима. Съм чувала и други приятели, че наистина те им липсва пролета, за да се, някакси да се възроди организма им. И те смятат, че ние сме закърмени с тия 4 сезона и ние като българи трябва да имаме. Да. Аз някакси сега като поваля така и сега като се стопли ми е достатъчно. Поваля, нали, дъжд. Не искам да е сняг. Не знам защо. Но да, значи ти смяташ също, че смятам, също като българи сме закърнали, отрасли, също време смятам, че трябва да се ядат плодове, зеленчуци, които са в определения сезон. Америка ни дава възможност целогодишно, което ние вече свикнахме всичките, но по принцип това е правилно. Сезонните плодове са по-полезни за организма. Естествено, да. Всеки сезон то си е измислено и така нататък. И общо взето след вече почти 30 години в Америка, разбирам, че това, което аз съм отрасъл на село и всеки ден си мечтая за това как на село, как живееха баба ми и дядо ми, всички наши хора в баланс с органична храна, така наречената органична модерност сега. Всичко беше животинките, всичко се правеше с любов, с грижи, с много труд и с буквално баба и дядо на село изхранваха 6 човека в града с органични хубави продукти. Йогата допадна ми, вече започнах след това леко по леко, нали, благодаря на това момиче с йогата и започнах обучание, допадна ми, хареса ми и между другото нашия ретрит беше в Седона, невероятно място. После ще дадем допълнителна информация за Маго Гарден, просто невероятно. Седона е едно от най-енергийните места и там навлязах по-дълбоко в обучението, станах инструктор, водих първия ми клас, който никога няма да забравя и се оказа, че затова съм се върнал.
Йогата за мен е лесно, защото просто трябва да бъда себе си. Естествено, и то ми идва отвътре, забавен съм, вярвам, че хората трябва да се усмихват, да енджойват нещата, които правят. Така че йогата е енергия, усеща се отворено. Мен ми казаха, че ми е отворено сърцето и по този начин, между другото ми го казаха на Кръстова гора, там е също много интересен. Да се отклоним ли да разкажа за Кръстова? Да, няма проблем, да. Значи, отидох с племеничката на Кръстова гора. След операцията, след всичките тия неща, които преживях, трябваше да си намеря светец, така да си нарича, за здраве. И отидахме с нея на Кръстова гора и там срещни, тръгвахме нагоре към кръста и те се дадат най-различни светци, като такова. И тя вика, как ще си намериш? Сега викам, не знам, и в този момент чуваме музика. Някаква песен се носи от някъде и аз отива и две баби, няма да ги забравя, двете баби Елена, между другото бяха в паракса на Свети Мина, който така или иначе светия за здраве и така нататък, така че то си показва, но бабите Елена бяха много интересни. И двете са Елена. И двете Елени. И те ме попитаха откъде си, що си, така, за какво идвате? И тя каза, сега момче, се върнете долу и запалете свещичка, защото да благодарите на Господ, че ви е поканил тук, защото Господ кани на Кръстова гора. И аз слизайки надолу се смих, кога ме покани Господ, и се сетих, че преди 3 години преди това в Чикаго на седмицата на източноевропейско кино аз гледах филм български "Маймуни през зимата", който беше много интересен, много тежък, защото за семейство, която жената не можеше да забремене, пробва всичко и накрая отиде преспа на Кръстова гора и забременя такова, но за съжаление мъжа и ни повярва и помисли, че изли и е убит, така драма както е, но това се сеща, че Господ ме поканил там на Кръстова гора точно преди 3 години. И както е там, за първ път бабата Елена ме погледна и ми каза, че сърцето, момче не те знам къс, но сърцето ти е живо. И което какво означава? Че това, че пак каза, сърцето, когато ти е отворено, се канекваш към себе си и към другите хора, така че мен йогата ми аз се канеквам всички хора и затова ми е още по-лесно да преподавам и да вода йога. Освен това, за 50 годишна да ми правиха human дизайн и ми казаха, че трябва да съм покрай вода, защото съм аквариус, нали, водолей в февруари месец. Там имаше езеро, но тук е океана. Калифорния и Сан Диего, между другото, говорят за един от най-хубавите градове в Америка. Сан Диего. Значи те говорят за климат. Аз имам заболяване по дагра, така че да, и заради това за студа, колкото да харесвам, тук е много добре, хубав е, да, невероятно е, няма влага, което на мен ми допада, топло е през деня, но в същото време вечер и сутрин е хладно, което предпочитам. Да. И тук започнах да практикувам Core Power Yoga и хода общо взето всеки божи ден. Така, и как се стигна до тази машина, която си ни донесъл днес? От йогата до нея. Как се стигна до тази машина? Тази машина е машина, която измерва енергията или така наречената аура. И тя беше ми мечта да я взема 14 години. Си мечтах да я притежавам, защото тя се прави в Корея, само за тези трябва да си тяхен франчайз, което беше много скъпо, $50,000, така не може да използва, но аз се взимах и я използвах и ходих по хоротеки и такива български. Мен ми е интересно да срещам хора, да замерзвам енергията. И на йога косове каза, че си я ползва, да. Значи мен ми интересва, значи общо взето ние може после ще покажем какво представлява, но идеята е да замервам преди клас и след клас, да видим дали йогата наистина помага, най-вече за стреса, защото тази машина показва стреса към релаксацията. Да, ние днеска ще направим това в класа с хората, който аз водя. Под видеото ще дадем и контакти на Емо. Ако някой пожелае да го покани, аз мятам, че това ще бъде много добра идея на парти за рожден ден, примерно да го поканите и той да измери как е, нали, аурата на много... Освен жени, много мъже, мисля, че също ще им бъде интересно да научат някои неща за себе си и да им каже с 2 думи как те могат да променят малки неща, които да се случват в живота им, тази аура да не е такава, каквато е в момента, ако има нужда. Или какво да направят, за да си останат такива, които си. Защото понякога, примерно, днеска преди малко правихме това проучване с Дани
всички от групата знаят кой е Дани. Открихме бисер. Да, открихме диамант. Надяваме се да открием още такива диаманти. Но да, Дани няма нужда от нищо, защото той си е само направил си е така нещата, че да си регулира стреса и неговата положителна, позитивна енергия да са регулирани, да няма едното да е прекалено силно, другото прекалено слабо. И всъщност, да, ние всички ние знаем, че е нашия положителен и усмихнат човек в групата. Няма да говоря повече за него, защото той тук сега отзад ще припадне от срам зад камерата, но да продължиме нашия разговор за машината. Искам за машината. Тази машина е доказателство за ask and you shall receive. Значи, искаш ли нещо, попитай, ще го получиш. Буквално в деня, в който тръгвах за Сан Диего, отидох в студиото и попитах, вие защо не ми продадете тази машина? И те казаха, добре. Значи нещо, което аз си мечтаях 14 години и исках просто трябваше да питам. Да. И ето, факта е сериозна инвестиция, инвестирах, но аз обичам да го правя, това обичам да измервам, да говоря с хората, да комбинирам, да обяснявам някои неща и общо взето за мен това е доста accurate и биофидбек, замерва чрез ръцете, енергия и така нататък. После на видеото ще демонстрирам. Ще ви изпишем отдолу и имейл на Емо, на който може да му пишете с ваши въпроси и ако искате да работите с него по частни партита или йога класове или каквото сметнете, че той би бил полезен за вашия бизнес. Между другото да вметна само, че преди магазин за вино 14 години, 14 години йога, преди пандемията, моята мечта беше ги комбинирах йога с вино. Да, това е много добра идея, която ние ще осъществим, обещавам. Тук има един печат обещано. Да, има йога с животни, с кучета, с бира, с кафета, аз го измисля. Не по, не да пием вино. Да, но то може би йогата с вино. Дигаш си чаша. Не. Първо йога, после вино. Но аз вярвам в Joy. Между другото има една карта на consciousness, която показва всяка емоция, колко точки, какво е. Joy е доста висока и хората, аз вярвам, че хората трябва да enjoyват, дали ще чаша вино, дали ще йога. И общо това ми беше. Не всички е задължително да ходят на йога, просто хората трябва да правят неща, които им харесват. Да се усмихват повече и да повече неща, които успокояват тях. Най-успокояващото нещо е звука на океана. Става за cold plunges, който... смисъл, много е полезно, може би, за йога класове, за такива неща. Ретрит някой път правят и така нататък. За това наистина е много полезно този шум. И смисъл, мен успокоява и самата гледка. На нашите плажове тук са уникални и големи. Те са големи, хората не са един върху друг, за разлика от България. Но в България морето си ни е морето. В смисъл топло. Тук това го нямаме. Исках също така да поговориме, освен станции, вино, йога, с какво човек според тебе може да повиши аурата си, в смисъл да повиши вибрацията си. Значи, според мен, и не само според мен, но най-лесният начин да се вдигнеш вибрациите е self-love, значи да обичаш себе си. А това е много трудно. Да, за съжаление е много трудно. Даже в нашата йога практика имаме такива събития, които се питат хората да напишат за тях добри и лоши неща. И парадокса, за съжаление, че повечето хора им е по-лесно да напишат лоши неща за себе си. Тъкмо това си помислих, че не се сещам в момента за нищо добро. Мога да напиша 10 лоши за мене. Така че, и за съжаление, ние живеем в общество, винаги търсим нещо от някой друг. Истината е, че не отрицателно. Търсим любов, признание, уважение от външни, но истината е, че трябва да идва отвътре. Трябва да обича себе, защото ти ако не обича себе си, кой ще обича? Нещата са. Общо взето, те са много, значи правилно хранене. Много са нещата, трябва да се спи, трябва да се стреса, нали, алкохол, цигари, това вече е ясно. Просто начин на живот. Но има определено и пак казвам, йогата е определена система, която работи точно върху това повишаване на вибрациите и връщане към себе си. Защото ние винаги търсим confirmation или утвърждаване от другите хора, търсим и любов и щастие. Да, обаче е много трудно да накараш
организмът ти да е щастлив при условие, че има неща, които не ти дават това щастие, особено да кажем за имигрантите. Нали? В смисъл, голяма част от имигрантите са на място, където не е домът им. Тук не са ни корените. И ти си тук не защото искаш на 100% да живееш в тая държава, а си тук, защото да изкарваш едни пари, дето в България, нали, повечето си смятаме, че не може да ги изкараме. Или да живееш един живот, който в България не си могъл да живееш. Аз като си отида в България някак си зареждам. В смисъл, аз се чувствам по различен начин. Аз някакси радвам зеленият цвят на дърветата, някакси шума. Шума в България, той ми е различно от тук. Да. Тук също има птички и пеят, но някакси в България ми е различна енергията. Ами, че енергията е различна, но може би това е вариант да запазим българското, но това е вариант, ако те се превърнат обратно, защото ти се променя мисленето, навиците, културата и така нататък. Но идеята е, че идването в Америка ти отваря мирогледа, срещаш хора, аз примерно като идох си мисля, че нали, така не бях научил, американците искат да те убият. Оказва се, че не е така, оказва се, че се запознат с хора от цял свят и разбрах, че всички хора сме ние същи. Независимо да, между другото, американците, много голяма част от тях може би наистина не знаят къде е България. Обаче няма един, който да е гледал български фолклор и да не му е харесало. Или да се върнем обратно. Да се върнем обратно на разговора с аурите. Да. Какво ще ни покаже този уред? В смисъл, ако примерно аз седна, ни преди малко направихме този експеримент, той показва моментното ми състояние. Да, моментното състояние, енергията така не се променя постоянно, но както показва моментно, така всъщност показва, те са цветове и които се променят, всеки цвят отговаря на определена чакра, но както и да се променя в един, така или иначе, едни основни цветове винаги ще бъдат там. Нас не интересува също стреса към релаксацията, де факто това най-много ни интересува. Тя също се променя в зависимост от това, но общо взето, да, по някакъв начин, аз не съм инженер, не си обяснявам, но биофидбек по някакъв начин и според мен тази машина е доста акуратна в това моментното състояние. Да, това, което ми каза, че виждаш, е и в моето минало, и в моето бъдеще. Да. И това минало, окей, то е минало и за минало. Обаче бъдещето, аз мога ли да го коригирам от това, което ти виждаш? Значи бъдещето виждаме, но бъдещето е интересно, защото бъдещето е, ако ти го избереш да е това бъдеще. Защото в крайна сметка всичко е избор. Всичко е избор и най-често ме питат за енергия. Положителна, отрицателна ли? Не, енергията е енергия, чиста енергия. Нашите мисли я правят положителна и отрицателна. Енергията си е просто чиста енергия. Да. Но много е интересно, много е... обичам да го правя, да го практикувам, обичам, харесвам, когато са примерно семейство или близки хора, как аз мога да знам неща, аз де факто не знам с подробности, но аз гледам и аурата, гледам и хората, езика на тялото. Но цялата идея моята е и аз това го правя преди йога и след йога. Да видим наистина дали йогата помага, като най-голямата драстична промяна, която в моя опит с тази машина е с студените душове. Cold plunges. Okay. Драстична промяна на секунда. Ние говорим за... Който ме познава, знае, че мразя всичко, което е студено, освен да пия лед, нали, студена вода или там нещо вредно с лед. Твоята теория е пийте напитки топли, вземете студен душ. Тя не е моят. То е коренно обратното. В смисъл, аз смятам, че душа ми трябва да е врял, така че да се ощава, обаче напитката да е студена. И сега е момента ти да обясниш защо ти си прав. Вим Хоф, той го измисля. Да. Вим Хоф? Вим Хоф, да, той е доста известен, който той от години, не само той, но мен ми беше много интересно. Аз първото с студено беше с течен азот в Чикаго, имаха такива, да измислиха, където влизаш и се замръзваш. Дето аз много често се каним. Дани, между другото, Дани е нашия менеджер зад камера. Нашия човек зад камера.
И всъщност с него много често водиме дебатите за или против студен душ и други такива полезни неща. И той ми беше казал за тези камери с азот и много често ме кара да отидем, нали, знаеки за моите ставни заболявания и колко ще е добре. И аз винаги отказвам, защото смятам, че ми спредаха като отида там. Ето един човек, който е минал през това. Да, ми с стечнения азот, моя личен експеримент, за 3 минути. Какво се случва? Мозъка регистрира, че ще измръзнеш, изпраща кръвта в стомаха, където са всичките важни органи, за да ги предпази. Крайниците е студено, но нищо няма да стане фатално. След 3 минути, когато излезеш, мозъка установява, че ти няма да замръзнеш и тази кръв се връща обратно, но вече тя е обогатена, облагодарена, се изпълваш и възбужда се нервната система, отделя се така наречения допамин, хормона на щастието, който те кара да се чувстваш да летиш. Да, Дани, между другото, ние днеска много го споменаваме него, но той не иска да дойде да седне тук при нас, затова ще търпи и да го споменаваме. Значи, той ми е казал, че спортисти много често използват ледените душове или лед в вани. Аз съм прекъсна, не знам дали точно Лебран Джеймс го измислил, но той е човека, който започва да го такова, защото наистина възстановяваш се, определено кръвта се връща, определено е, плюс това повечето проблеми на хората в тялото е, защото има възпаление, което идва млякото, помага за възпалението и inflammation, а студеното намалят това възпаление, така че всички възпалителни процеси. По принцип, където има проблем в тялото, това има възпалителен процес, така че студеното неутрализира това. Добре, обаче пак с това студено, аз тук да кажа нещо, което научих с нощи от тебе. Значи, аз пиенето на вода след. Какво мислиш по този въпрос? В смисъл, не само вода, много хора пият кола, алкохол след. Защото аз смятам, голяма работа лед, просто в тази топло време, тъкмо ще ми е прохладно. Да, но това е заблуда. Напротив, даже топло време, руснаците пият чай и лятото и зимата, защо или англичаните. Да. Значи аз не съм доктор, не ги запознавам много, но йогата ме научи. Студеното първо е шок за организма. В ресторантите е много интересно, в Америка, нали, навсякъде, което първо е нетипично за нас българите. Ние лед че нямаш, не слагаме лед. Но тук и тук всеки ресторант пристига каната след. Пристига каната лед, защото студеното, когато пиеш, студеното заглушава сигнала, който стомаха изпраща на мозъка, че ти се наял. За да хапваш повече. За да хапваш повече, така че то всичко е... Ето защо хапвам аз повече. Не защото много ям, а леда ви дойде. Но взето чайче и трябва да се положат хората. Значи всички жени, които сега искат да цогнат за пролета, айде първо спрете водата след лед. Значи първо водата, второ колата и всичките тия неща. Все неща, дето аз много ги харесвам. Значи всичките неща, които ти харесват, те са само за удоволствие. Трябва да правиш тези неща, които не ти харесват. И всички неща, които не харесват. И тогава ще съм доволна. Значи трябва да правя нещата, които не ми харесват, за да може моето тяло да е доволно. Да, защото нещата, които правиш, които ти харесват, те са просто защото ти доставят удоволствие, но ти от удоволствие не растеш. Тези неща, които не искаш да правиш. И всичко е въпрос на, те го казват, 3-4 секунди. Да отида ли на йога, не. Да отида ли на джим или не. Отидеш ли, ти знаеш, че се чувстваш по-добре. Значи това йогата е хубаво. Кога? Сутрин или вечер? Сутрин е хубаво да правиш, защото зарежда с енергия за деня. Вечер е хубаво, защото те успокоява и... Това ще да бъде следващия въпрос. Колко често? Значи, много често. За мен хората в днешно време са много заети. Те как ще успеят да отделят и сутрин, и вечер? Значи аз ще отговоря, както говори, запитаха Арнолд Шварценегер, който аз не знам на колко година, но мисля, че 80 или колко трябва да. И те го питат, защо продължаваш да тренираш. И той отговаря ми, все едно да ме питаш, защо продължавам сутрин си мия зъбите, или защо се къпа, или защо ям, или защото това трябва да ти е част от живота. И ти ще ме питаш колко пъти. Всеки Божи ден. И хората, това е парадокс. Те имат време. Значи, това е идеята. Някой повечето няма време, защото работи. Ако шефът ти каже, ела, да работи до това, значи ти всичко ще направиш. Но ако си кажеш сам за себе си, още няма да го направиш. Защо? Ами аз съм малко от те, дето не спазват тия неща, но аз ставам, винаги съм закъсняла за работа, слава Богу, шефът ми е много свесен. Ставам много късно. Не мога да си представя, че аз трябва да стана 1 час по-рано. За мен това е
Това беше Early Bird, Get the Worm. На български. Птичките. Да, рано пиле, какво беше рано пее. Значи, между другото... не колко знам, лягаш? Късно. Лягам 2 часа, някой път лягам в 3. Моето време малко... Всъщност виновни са всички тия подкасти, за които аз написано губя много време, за да оправям видеята. Но и по принцип, заради танците, аз много... ти до вечер ще видиш това, което... Енергията, аз като се пребера, не мога да заспа. В смисъл, аз съм много превъзбудена. Трябва да лягаш. Значи мозъка, най-много човешко тяло, но най-вече мозъка, защото ние трябва да... Цялата идея на спането е да спреш мозъка да мисли, което е невъзможно, нали? Но между 10 и 12 часа. Така че ти като изпуснеш тия вълни и вече след това е трудно, става са рано, даже то се казваше от йогата 4-5-6, 4-56, тото е 4-5-6. Толкова часа мога да стана само ако отивам на почивка. Значи ето, пак е оправдание. Значи на почивка може, за тренировка не може. Така, че ето... Ама не, защото ти ставаш една сутрин, а тренировката е система. Всъщност, аз затова не мога да спазвам диети, защото мен е системното нещо, правене на някакви неща, режим. Аз не мога да спазвам режим. Значи, ето за диетите. Те са хиляди вече диети, защото диетите не работят, защото трябва да си промениш живота, начина на живота. Пък аз, това ми идва просто. Аз искам за 5 дена да го променя и после да се върна. Да си промениш навиците. Ти го каза, твоя навик, ставаш, пускаш кафето, слагаш каза. Това е навик, ама идеята е да промениш този навик в по-стар курс. Аштанга 6 месеца, значи домашно упражнение беше всяка сутрин, всеки ден, но те казват сутрин, 20 минути silent meditation. Седиш, нищо. Мълчиш? То мълчиш, то не е до мълчанието, ти скърня, че трябва, но въпросът е да седиш в позата без да мълчиш. Аз не мога да мълча. Идеята, когато говориш, ти хабеш енергия. Думите са толкова силни, още взето в йогата те казват, че ти не трябва да казваш нещо, което ще го направиш, защото всичко друго е празни приказки. Така и ние говорим, значи, защото ние си ще направя това, ще по-добре не го казвай. Така че говоренето, и аз говоря много, от плевен явно сме, но трябва да се учим да по-малко говориш, защото да пестиш. Не, така, защото сестра ми, примерно, е от плевен, нали? Поне ако освен наш не се взели от някой Гюм в други град. Гюм. Да кажа, нали, Гюм в Плевен му казваме кофа за бухук, извинявам се за употребата на този език, защото моят мъж много ми се кара, защото Гюма е нещо, в което се слага сирането. И Гюм насякъде другаде не го използват за кофа за бухук, освен Плевен. Малко ли е лично отклонение за диалектите? Да, за диалектите. Сестра ми от този модел, които като станат сутрин искат тишина. Ние много трудно съжителстваме заедно, защото аз не мога. Аз ставам от това и Господ реши да я награди с дете, което е като мене. И всъщност тя си отваря очите, моята племенничка, да ми е жива и здрава, и започва да говори. Сяда в леглото, разбираш, и тя даже не е станала и не спира да говори. А ние преди точно за това се карахме. Тя казваше, како моля да се оставим така на спокойствие, да се наслада, да си спия кафето. За мен е мъчение, ако трябва да мълча. В смисъл, аз не знам, обичам контакта с хората. Ти обичаш, но мълчанието също от другата страна. Това означава, че ти си сам със себе си. Това означава, че те е страх да останеш сама със себе си. Това ще да кажа, аз може би не искам да съм сама със себе си. За мен, затова йогата също ми допада, защото всяко нещо там има по-дълбок смисъл. Много, всяко упражнение, всяко дишане, всичко не е повърхностно. И дишането, смяташ, че трябва да го има правилно дишане. Аз си мисля, че дишането е ето това ние съществуваме, дишаме. Ето това е достатъчно. Защо трябва да се науча да дишам? Защото чрез дишането, де факто ние се раждаме и умираме със всеки вдишване и издишване. И вече тук дишането е важно вече в йогата заради фокуса, защото нашата мисъл е навсякъде. И затова дишането е толкова важно. Сега как се диша? Диша се през носа. Защо? Дишаш през носа, издишаш през устата, защото през носа дишаш кислород, който влиза директно в мозъка. На мозъка му трябва кръв и кислород. Това е най-важният орган. Издишаш. Много интересно, кислорода влиза през сърцето, кръвта, отделя се, стига до всяка клетка, отделя се въглероден двуокис, който ти издишаш. И затова трябва да... Аз като вода йога клас, аз казвам над 1000 пъти, не издишай, защото ти си прави, ние така или иначе дишаме. Само, че хората правят и толкова сме свикнали да
ходим, да държим, че даже забравяме да издишаме. Така че... Аз даже не мога, много ми е трудно да издишам през устата. В смисъл, аз съм си свикнала. Значи нещо, което е, и това е натурално, естествено, ти не можеш да го правиш, ти не си само ти. И затова дишането, значи цялото основа на йогата е дишането, за да успокои, сменя се нервна. Цялата идея е медитация, когато лежиш, фокусираш се на дишането, което трябва да е дълбоко, коремно дишане. Те могат да го коремно децата, които се раждат, винаги дишат с стомаха. Допада, че йогата е система и практика, която прави възрастните хора в деца. Защото при децата няма не мога. Питаш, какво ще станеш космонавт? То не знае, че знаеш космонавт трябва, нали? Но те всичко могат. Децата дишат с корема. Когато станат тинейджери, дишат с гърдите, емоции, хормони, тогава всичко става. И тогава вече, за съжаление, се получават така наречените паник атаки. Което паник атака, какво означава? Означава, че мозъка, понеже дишаш очистено с гърдите, мозък регистрира, че ние ще умрем. Защото ние ще умрем когато спрем да дишам. Без храна можеш 1 месец, без вода колко, без да дишаш колко, 2-3 минути. И това е паник, защото мозъка, аз ще умра, но няма да. И затова сега йогата ни учи наново да се връщаме към дълбокото коремно дишане, за да може да стигне кислород и кръв до тук, където е център на света. Пъпа. 2 см от пъпа е центърът на тяло. Аз на света казах на тялото, но ние сме света се върти около нас. Така че те го доказаха, че в момента седенето е по-вредно от пушенето. Защото като седиш, както ние седим... Значи да не се карам на моят мъж, че пуши и при условие, че аз седа. Не, ти го караш той да спре да пуши, ти почваш да правиш йога. Но... викаш да сме, нали, едното за другото, да си помагаме. Да си помагате заедно. Това със седенето, ама понякога професията ти е такава. Ясно, че така, ама те сега какво ги измислят? Седиш прав, защото ти си като седнал прекъсваш. Значи тук един път, като седнал, тук още един път. И енергията, тя не може да ходи. И те затова казват, на всеки 1 час стоене ти трябва да ставаш 1 минутка, трябва циркулация да има, трябва да има кръвообращението да върви. Интересно смисъл. За мен това, което говориш, е интересно, защото аз не, че не съм го чула и чела, обаче някакси, когато някой ти го каже така, човек, който се занимава с това и нали, да кажа по мой си език, и ти влиза в главата. В смисъл, много често ми се случва да кажем да споря с някой близък. С мъжа ми, сестра ми, няма значение. Мъжът ти е близък. Минава още към близките. Тогава той казва неща, които и както и сестра ми, които са правилни, но аз не ги приемам, докато страничен човек ни ти каже, еди, какво си е така? И тя сестра много пъти, даже между другото ми се сърди, казва, аз колко пъти ти казвам това, сега еди кой си ти каза и ти го приемаш. Затова е много важно с какви хора си заобиколени, защото те как го обясняват. Ти де факто виждаш себе си на 80%. И отзад не мога да се видиш. И затова са необходими тези хора покрай тебе, за да ти казват, нали, тези 20%. Именно, да. Значи хората, които обичат, те кажем, те ти казват, които те познават и знаят, те ти казват истината, но истината боли. Винаги. Да. И това искам да кажа за Ора машината. Тия неща, които и на тебе, и на Дани, и на всички хора, които правят, ти ги знаеш тия неща. Повече хора са като тия хамстерите в тези... Да. Значи ти полагаш невероятни усилия, само че ти се въртиш в кръг. Какво трябва да направиш? Настъпиш на страна. Една крачка, да пиеш водата без след. Това е. Първата крачка. И това живот това е толкова невероятно. Това е възможно. Че във всеки един момент на теб ти се дава възможност да направиш избор. Промяна. Да. И тя да е положителна, защото ние можем да направим промяна и тя да е отрицателна. Това, което иска да те попитаме е за твоето семейство. Ти каза, че си имал, си загубил близък. Да. Да ни разкажеш малко повече за историята около... Да. Значи, историята е близък. Загубих татко, Бог да го прости, но историята е пак свързана с йогата, защото благодарение на йогата и на нещата, които научих, аз нямах абсолютно никаква връзка с баща ми. Значи баща ми работеше 8 години, работил в чужбина, Ирак и Либия, и аз докато пораствах, той беше някакъв абсолютно непознат човек, който аз виждах веднъж
Абсолютно никакви Между чувства. много деца така израстват днес. Какво се случва с татко? Татко работеше в геоложки проучвания, водиха днев, такова, и промените го съкратиха и той остана без работа, без пенсия, без заплата. И това е типично за българските мъже, тяхното мъжкото его. Да. И той изведнъж остана от глава на семейство, без доходи, той спадна в депресия, която те с майка ми не се разведоха, но тя майка спечели също зелена карта и тя дойде при мен, така живееха отделно. Брат, има по-голям брат, който беше при татко. Но такава депресия, че 6 месеца татко не се беше капал, преоблачал, беше, само пиеше пещерска. Как викаше брат ми, трябва да стане рекламен на пещерска, най-ефтената ракия. И пушеше по 3 кутии цигари на ден, седеше на тъмно, лекна. Единственото нещо, за което съжалявам, че не му направих снимка, защото това беше тия китайските, значи веждите му бяха и до тук, брадата му беше и до тук, кафява, ногтите му бяха и такива с кафеви от цигарите. И абсолютна, тотална самоубийствена депресия. Плевен е малък град, те хората конши започваха да говорят, такова, брат ми ходеше, нищо не става, майка ми абсолютно нищо, той не говори, не такова. Баба ми беше още жива, Бог да е прости. Всяка майка тя отричаше, защото майката винаги е. Както и да е. Аз съм в Седона, има едно езерце, Хилинг Гарден, и там обикарах, влязах през нощта и си обикарах така медитирам и изведнъж за първ път в живота си аз получих видение, не знам какво, и аз си представих, че прегръщам баща ми и всичко е наред. И аз реших, че отивам на мисия да спасявам баща ми. И тогава напуснах магазина за вино, в който работих 14 години. Бях всичко и реших, че отивам в България. С майка отихме и беше на баба на рожден ден, така, пием с баща ми ракийка, отиваме от татък и аз викам, татко, ела да си поговорим. Пи ракия, вика, иди ми купи. Но вече аз знаех и аз го питам обикновено, защо пиеш? И той ми отговоря, което аз вече го знаех. Мен беше ясно, че проблема не беше алкохола. Алкохола е общо взето опит да избягаш от нещо. Значи неговата мъка е това мъжкото самочувствие, че той като глава на семейство не може да... Общо взето хората избират най-лесния начин. Той ми каза, аз не искам да... даже не ми съпи, но иди ми купи една кутия цигари и една бутилка ракия. И аз викам, цигари ще купи, но алкохол. Вика, аз ще да пия. Той знаеш какво му каза? Знаеш какво, аз няма да пия, аз повече. В този момент, и сега сърцето ми играе, защото в този момент аз гледах баща ми, който е един прошлеп, просих с извинения. Татко, прости. Но в този момент сърцето ми се отвори и аз разбрах, че какъвто е той ми баща е благодарение на... Аз съм на този свят благодарение на него. И аз вярвам, че той го усети също в този момент. И в този момент нещо се случи, което е... На другия ден станах, отидох, заведах го на фризьор, изкъпах, обърсках, стана нов човек и майка ми, и баща ми, и брат ми не можеха да повярват, защото ние бяхме пробвали психиатри, психолози, доктори, лечения, болници, абсолютно. Само, че пак силата ми... Аз няма да... Значи всеки човек, ударник, всеки човек има нужда от любов. И връзката, кръвната връзка, тя е толкова силна. Тогава той е осъзнал, всъщност има нужда от време да осъзнае, че много хубава дума осъзнат, защото когато отих на Кръстова гора, там се записва за всеки, се слага да само за теб. И аз пишех за такова, за така. И попитах баба Елена. Викам, така и така, баща ми има проблем с хубаво. Как да го запиша? Тя ми каза да се вразуми. Това беше думата, която такова. Както и да и оттам нататък връзката с баща ми беше супер прекрасна. Прекрасна връзка. За съжаление той не умрял толкова. Рак на стомаха, рак на хранопровода. И когато умря, аз мога да покажа снимки, а рака е просто. Но успяхме да се отидем по ковида, така, между другото, консулство помогнаха, извадиха ми такова пасаван и какво беше така. Консулството в Чикаго? Да, в Чикаго, да. Реагираха нормално, човешки. Отивах, видях, успях да бъда с татко в последните дни. И майка ми и брат ми всички много съжаляват и на мен ми липсва, но аз се радвам, защото това беше мъка, значи болката. И въпреки, че ми липсва татко, аз знам, че на по-добро място и съм. За мен е много
болно и трагично и в България. Тук е значи семейно, кръвната връзка е най-силната връзка. Да, това е вярно. Ти, извинявай, че те прекъсвам, като говориш за баща ти, спомена Седона. Ние за Седона не поговорихме с тебе. Ти имаше интересна история за там. Седона е невероятно място, цялата Седона. Аз горещо препоръчвам, ще дадем допълнителна информация за Маго Гарден. Това е ретрита, който моите йога корейците правят, който... Седона, аз просто забравих то кореец, който е нашия гуру, така наречен. Седона означаваше нещо на корейски, забравих с елементи. Трябва да има 5 елементи. Единствено нещо, което няма в Седона – вода. Иначе той медитира на така просътия Бел Рок, който е най-силният вортекс на света, така твърдят. Този кореец са и учили. Медитира му се явява този Лестър Ливингстън. Ти трябва да вземеш това място. Ти трябва да вземеш това. Само, че как взима корец, пари, такова, както е. В крайна сметка взима. Единството, което няма е вода. Викат специалисти, няма. Казват, но вода няма да има. Само, че той какво прави? Идват корейски деца, групи. Деца. Той ги разделя на 3 групи и търсете вода. Деца. И се връщат тия деца и двете групи едно и също място. Той каза, тук е вода. Специалисти казват, човек няма, ние сме проверили сонди. Не. Оп, сега в момента има Healing Lake. Това е езеро, което там съществува и те правят... Децата как? Само ходят? Как? В смисъл, нямат уреди. Нямат уреди децата. Децата се усещат, това, което си говорим, нали, че децата имат децата усещат. Чисто усещане. Между другото, за Дани, на това Healing Lake са го направили, защото в Америка всичко пари, са направили обикаляш, едното е пръст, другото е с гур, трето са камъче, да ходиш бос, нали, защото да стъпваш такова, което моята баба и дядо го правиха без да... Тук в Америка трябва... Но Седона, той е известен с града Нью-Йорк, самото градче Седона, защото там има такова също правят Aura Reading, да. Но за мен е Бел Рок, това е мястото, което е... И той е много интересно, ти си средата на нищо за това червено, това е било дъно на океана и на море. И общо взето там отиваш, храната е само вегетарианска, те си я правите, но аз съм ходил в Седона, в Нова Зеландия имат ретрити, в Корея съм обикалял навсякъде и тук в Нью-Йорк имат такова, но какво искам да кажа, че винаги когато съм ходил на йога, такива ретрити, най-хубавото нещо, което е, че ти отиваш с непознати хора и се тръгваш с брата и сестри. Това винаги е било най-силното такова, защото пак наистина ти осъзнаваш, че хората сме едни и същи. И трябва да ти сърцето и се кънекваш и е толкова прекрасно. Защото ти като си ти не ги виждаш, но толкова е силна разликата от всички се целуват, прегръщат, обичат, уважават, помагат, изведнъж. В Америка всички се прегръщат. Няма значение дали го приемат сърдечно. Повечето хора се прегръщат и смятат, че това е просто като нашето в България здраве. От България, между другото, не е типично хората да се прегръщат. Даже ако тръгнеш да прегръщаш хора, които са ти просто приятели, ще помислят за нещо, че не си окей. А в Корея, там въобще в тия страни въобще не е прието те там да се кланят. И аз като тига в Корея, аз пак прегръщам, аз всички прегръщам, така ги стискам. И като прегърнах там една корейка с крузотка, тя замръзна, така, защото в тяхната традиция въобще не е... Ти им влизаш в личното пространство, да? Да. Ако някой иска да се свържи с тебе, и ти ще му го дадеш. Ние няма да го издадем в това видео. Аз ще го кажа. Значи аз ще изпратя Дани вместо мен и Росен да отидат там, защото аз разбрах от тебе, че е доста хайкинг. Не е доста да ти кажа, защото всеки мога го прави. Не е доста, просто има трик, има един участък, не е това, защото аз съм се качил, значи всеки може да се качи. Не ти трябва специално оборудване, каски, въжета и такова, нали, обувки. Това е нормално, но невероятно изживяване. Камъни? В смисъл ти се катериш по камъни? Да, катери се, но не е толкова. Но самата Бел Рок прилича на индианец, който гледа нагоре и те го знаят това място от не се вика от хилядолетия, само че за разлика от нас, нейтив индиец, които са били в перфектен баланс, те са го почитали, не са се катерили, не са се хайквали, не са правили, те са просто защото тях това е свещено място. И така, значи говорихме за
За водата след. За водата след, моето любимо нещо. Искам обаче да те попитам нещо, защото вече отиваме към края на нашия разговор. За съжаление. За съжаление, да. Всъщност края за вас, но той ще продължи да си говори с нас. И тази вечер ще бъде на нашата репетиция. Но това, което питам всички гости тази година, е какво е най-хубавото нещо, което се е случило през миналата година? Фанах колата и направих роуд трип, оставих апартамент, йога студио, моето бебе, което най-ми липсваше това. И дойдох в Сан Диего, не е лесно, климатици, аз съм човек по духовното, климатици съм съвсем друго, чаленджин, трудно, но... Това е нещо, което ти дава стандарт на живота. Това е чалендж, значи хората трябва да са чалендж. Значи най-хубавото нещо, което може да случи на човек, това е промяната. А ние българите сме много трудни, ние така сме възпитани да седим по цял... Никой не обича, но промяната е най-хубавото нещо, което може да случи. Кое е най-хубавото нещо? Най-хубавото нещо е, че се влюбих. В Сан Диего? Не, в Плевен. Добре. И тази любов продължава ли още? Както се казва, it's complicated. Но това не е важно. Важното е, че има хора, които има моменти, в които ти докосват сърцето и трябва да с хората да си докоснаме. Хубаво е чувство да си влюбен, но става все по-трудно, връзките са просто става все по-трудно и по-трудно и по-трудно. Но хубаво е да си влюбен, защото когато си, какво значи да си влюбен, да виждаш света с розови очила, да си щастлив, да правиш всички щастливи. Не знам, това за мен е любовта. Но видях майка си, семейството си и общо взето. Както каза, всичко избор, така че кое е най-хубавото за миналата година? Цялата година. Значи то винаги трябва да си положителен. Всичко е избор. Хората забравят, че трябва да имаш сърце и да усещаш. Значи когато усещаш, както казват, когато усещаш твоята болка, това означава, че си жив. Когато усещаш болката на другата, означава, че си човек. Значи, или както Джоко Росич, Бог да го просто, хора много, човеци малко. Трябва да има човеци с ч, да усещаш, да имаш сърце, да избираш. Да, трудно е. Никой не е казал, че този живот е труден. Не си мисля, че не, животът е труден, но пак казвам, Господ ли кой там, не сме много вярващи българите, така или иначе, но избор, всичко е твой избор във всяка една ситуация. Идеята е, че на теб ти се дава толкова, колкото ти мога да се справиш. Ние можем да се справим, те ми казват, и затова йогата, искам да отключа една, когато започнах и правихме една поза, аз мога да я помня, казва се Sleeping Tiger. Лягаш и си дигаш краката и ръцете. И аз тогава млад, силен, здрав, отивам и до мен никой няма го забравя, баба на 75 години с изкуствено коляно. Аз не мога да държа позата, тя държи. Те ми казаха, it's not physical, всичко е ментално, всичко в главата. It's not physical pose. Здрав дух, здраво тяло. И така, както казах, вървим към своя край. Исках последен въпрос да дам към тебе и това е какво искаш да ти се случи през тая година? В какъв план искаш да ти се някаква промяна? Искам през тая година. Значи, единственото, което искам, и аз в моята йога си правя практика, всяка сутрин си правя не си казвам всичко, манифестване. В деня, датата, казва се името, всичко, защото тия неща трябва да се кажат. Единственото нещо, което от сега и от преди искам да съм по-добра версия на себе си. Във всеки един момент. Манифестването как го правиш? Само мислено или го пишеш? За сега само мислено, но се оказва, че може би, когато го запишеш, е по-такова. Първа аз трябва да се уча, нали, аз на такива неща. И мен йогата ме научи. Всеки от нас. В момента най-добрата ли? Не съм, но каквото правя е окей. Can you do better? Of course. Can you be the best? Да. И това е за всеки човек, не само за мен. Защото всеки полага някакви усилия. И това е пак така. Много сме негативно настроени към себе си. Трябва да се обичаме, да се съпортваме, да се тупваме, да си даваме тия неща, които ние така или иначе даваме на другите. Но или да обичаш себе си. Това е супер важно. Това може би ще е едно от твоите хубави пожелания към хората. Обичайте се. Значи обичай се. Това е начин. Моето пожелание всеки, нали, да сме живи и здрави, което здравето е най-важно. Всеки ще го разбере в един момент от живота си, ако не е го разбрал до сега. Стремежа да си най-добра версия на себе си, да си отвориш сърцето и да се обичаме и да си помагаме, защото само любовта ще спаси света. Преди да ви пожелая и аз какво мисля, исках да кажа, че от днеска в нашите видеа ще има PayPal за всички, които ме срещат и ми казват защо няма по-често интервюта, за всички,
които обичат това, което правя, искат да ни подкрепят финансово, ще могат да го направят. PayPal е на групата на Хоротропци. И от мене, надявам се, че този разговор ви е бил интересен, заредил ви е с положителна енергия, усмихнал ви е. Бъдете здрави, обичайте се и до скоро. Чао! Чао!